YouTube и VBOX, днес ще ви покажем втората пещера от поредицата ни с пещери. Това аз пак съм малата лига, но това е Хикс, Асасин БГ Хикс. И така, виж здрасти. Така, в тази пещера също са малко по-трудни от останалите. Много по-трудно кажеш. Да. А двете вече сме се подобрили, сме по-високо нива от миналите ни епизоди. Ето, как видите, домашните ни любимци са се подобрили. Моя е 40 ниво. Погледнете ми инвентаря и покажете с така моя. Да, ето, подобрили сме си броните и вече кръвтаме повече. Ето, това е инвентара на Assassin BG. Това е Dragon Rock, както видите в Sky Blue Magic Beat. Аз съм Dragon Rock, но е само в Golden Magic Beat. Аре, тръгваме. Не е много случай Magic Beat. Вара се издигнат и да не се енчатва. Да. Моя не е моят енчантмент, но... Аз да се видя това. Моята репутация на това. Казвам за репутацията. Както видите, аз съм 11k gold. Трудно я спечелих. Да. Много трудно. Да. Аз вече си направих и Silver Wolf, който много ми харесва. Аре... Какво? Да, футбола. Той е... Той е тупо бък. Добре. Знаеш, може да ме уби. Че? Аре, тръгваме ли? Извинете, опа. Добре. Аз да се радваме на живота. Както видите, ние почваме да правим нов тим, за да можем да правим по-хубави клипове. За сега сме само трима, но в момента другия ни играч не е на линия и не може да влезе в играта и за това той не снима с нас. Иначе е Wizard. Да. Така. Да, посред боса. О. Няма да опразя магията ми. Ние набираме фейлите за отбора си, защото фейлите са... Трябва да ни повече с фейлите, за да могат да ни помагат с битките и да, само пишете скайпа си, само пишете моя скайп friend.filmov3 и така. Да, предлагаме О. предлагаме го и да бъде в нашия тим. Да. Няма да клипове в него и ще бъдем заедно. Ще бъдем много обявени да ги клип. Да. Аз съм готов ти. Да, аре.
Пълна кръв сме, аре, да почваме. Чай, че ме зашемети, бе. Аре, дай да ни нарваш на първи път. Да, ще сложим пред YouTube. Ма все пак ще качи клипа. Да видят всички, че са много силни. Ма ние все пак няма се отлагаме на първия бос, още да умрем. Човек, един съвет. Човек, един съвет, купи слушалки. Аре, дай, че убихме всичко. О, човек, ти можеш да умреш. То не е, че аз не умра. Да. О, аз трябваше да си взема такива пера. Какво са? Да, Феникса са живее човек, почти се убиха, как и мене. Този бос не е никак лесен и въобще не е бивешки бос. И не да начинаеш, но как видите го убиваме и без да се ревайвнаме. Как видите ме убива, почти и го убихме. О, човек, вижте голда! Сега трябва да се ревайвам. Аз се... Какво? Го брал. Благодаря ви, Бог, и ще продължим в следващия епизод с следващия бос. Довиждане!